Ами ти как се насочи към спорта? Как реши да... От дете всичко беше организирано. От дете започнахме, тренираме, почвахме с гимнастика, борба. Аз започнах с волейбол да тренирам. Значи това ти беше първият спорт? Да, първият спорт, ама първият спорт ми беше борба и гимнастика. Почвахме от малки гимнастика. На колко години? В трети клас, на 12 години. Трети клас борба си започна? Борба, после гимнастика? После гимнастика. Борба, гимнастика и след това вече волейбол. В града беше развит много волейбол. Бехме номер едно в България. Вашия отбор? Да, ставахме републикански шампиони. Смяте. До 8 клас биехме Левски, ЦСКА, големите отбори в София. Играхме навънка у снега. Тренирахме у снега и пак ставахме шампиони. Нямахте условия? Никакви условия нямахме зали, нямахме нищо, всичко навънка. А от твоето семейство преди тебе нямало спортисти? Повече беха завършили семинария за попове беха. Сте били попове? Повече попове. Ти си решил да стане. А помниш ли какво те накара да станеш спортист? Или просто те е влечало? Да, повече ме влечеше спорта. Имаше ли повече някой... всичките ги влечеше спорта, много тренираха. Твоите връстници? Всичко, цялата гимназия всичко тренираше, не беше като сега. Сега всичко е... Значи под комунизма хората бяха по-физически, Имаше си и спортни училища, от пети клас започваха много, всеки град си имаше спортно училище и спорта се развиваше много напред. А сега няма? Имахме и олимпийски шампиони, сега нищо няма. Сега 5 човека ходиме на олимпиада. Не е като некога как беше. Ти на колко години беше като отиде в казармата? На 18 години. А колко време беше службата тогава? 2 години, 2-3 месеца. 2 години, 2 месеца. Ти къде служи? В кой град? В София, парашутист. В София. Какво е да си парашутист? Супер е. Парашутист. Теб те влечеш? Тренировки, яки, сутрин се става о 5 часа, крос 3 км. Всека сутрин. Седеха полковниците до нас да види кой как тича. Така ли? Сутрин със студена вода се къпехме, влизаха вътре да видят кой се е изкъпал със студена вода. Така ли? Така беше. Да, бе. Значи полковниците следяха. Тренировки, да, бе. Шефовете, всичките. Ами ако не им харесваше, как се справяш? Нема, всичките тренирахме. Нямаше слаби момчета. Всичко беше подбрано, парашутисти, здрави момчета. Имаше занятия, Преслав, Тунджа, занятия, къде скачахме по 100 човека с парашути, по няколко самолета. Беше армия номер едно. А те ли кой го подбираше ти да станеш парашутист? Подбираха ни там, специално ни въртеха на колелета в академията, тая военната академия. Всеки минава, ни въртат да види кой му се вие свет, кой не му се вие. Значи като предвоенна комисия. Всеки не може да бъде парашутист. Да. И тренирани момчета, всичките бяха спортисти. Така беше. Тренирани, там тренирахме бойни спортове, всичко как си му Какво беше примерно, опиши ми един ден в армията за парашутист. Сутринта ставаш? Ставаш сутринта, 5:30-6, крос 3 км задължително, закуска, след това почваме занятия, след обед имаме военна подготовка. Какви са тия занятия? Занятия такива военни, разглъбяне на автомати, такива работи. Учихме, там, икономики, разни такива работи. И след обед вече повечето правихме поход, скок на марш по 15 км, правихме с пълно бойно снаряжение, с противогази, тренировки, всеки ден. Как 15 км? 15 км бегаме. Бягате 15 км с пълно бойно? С пълно бойно снаряжение, с противогаз, тренировки. А то колко кила е всичко отгоре? По 10 на кила, автомата, пълно бойно снаряжение. Тук манерки, всичко. А като си скачал с тези парашути, случило ли се някакъв път нещо да се случи? Примерно да не се отвори парашут? На мен ми се случи. Така ли? Да. На мен ми се случи. Сменихме се с... Там тежкия е първи. Последния е най-лек. Тежкия като рипнете, последния да го настигне. Така поетапно да се наредат в колона. Всичките парашутисти. И аз скачам и отгоре
другия по-тежък. Ние се сменихме, защото аз бех по-лек и се смених в него и той ми сцепи платката на парашута. И мисля, слизам и до въжетата тук до мене и почва да се разтварят парашутите. И някъде към, не знам колко да е било, 500 метра, аз отрезвам моя парашут, моите въжета и слизам, закръстам, но слизам. С него? С него долу. Значи твой парашут отказа да работи? Да. Не, просто го отрезахме, защото почнаха да се раздалечават парашутите. И може да се погасат и двата парашута. Така ли? Види може да разправя. И на мен ми се случи това. И долу ни чакаха с едно плътнище, цялата рота, нали, защото вижда, че бързо пропадаме, обаче ние си паднахме, плътнището беше на 200 метра. Не можаха да ни фанат. Ама нищо, оживехме, всичко беше на 6. Това си е случай в армията, редко се случва. Ами, ще да те питам за това СРБ-то. СРБ, Това е като днешното ММА, така да? Също като ММА и бой, нали, с ножове, с такива работи, нали. Това е, СРБ-то е бойно изкуство от самбо, джудо, бокс, от всички видове спортове. Нали, кой го е създал цялото това нещо? В армията го е създал някакъв генерал, беше тогава. Български? Да. Български? Генерал Баджиев някакъв беше. Помня и той го беше създал това СРБ и го тренирахме. Нали, посегане с нож, блокади, блокове, удари, сваляне на земята, удари долу, ниско, ключове, заключване. Същото както си е днешното ММА, почти същото. Сега го няма че това. с дрехи се тренира и това е. По-практично. По-практично, но с дрехи го тренира. Само са няма армия, това го няма. Иначе тази модерната армия всичките се тренира това. Ти платените са войници, няма начин да не го тренират. Това си е създадено. За много години си. Не е бойно изкуство, но си е разновидност на бойното изкуство. На бойните изкуства. Да. Значи ти започна с борба и гимнастика. Гимнастиката. Като тинейджър, като много млад, 11-12 годишен. После, след армията, примерно. След армията се записах в спортна академия и там със специално джудо. Джудо. Започнах с джудо, после треньор по джудо, сега вече вода кикбокс се занимавам. Значи джудо ти беше специалността? Специалността в... Може би номер едно. Да, номер едно беше джудо. Да. Ако едно време е имало... всъщност, ти ми каза скоро, че в България, аз от теб го научих, че в България през комунизма е нямало професионален спорт. Да, нямахме право да бъдем професионалисти, беше забранено. Само аматьори. Значи никой няма право да се издържа от спорт. Да. Не може да правиш пари. Всичко сплащаше държавата. За спортистите, нали, за олимпиади, за такова. А сега вече има и професионален спорт. Кой иска да... Например, боксът е професионален, някои други спортове. И може да... Ако имаше възможност тогава, ти има ли си амбиции професионално да се състезаваш сам в нещо? Да, мислил съм, ама просто трябва да избегаш от България и да се състезаваш за друга държава. Те имат право. И капиталистическите държави имат право на професионален спорт. Ние нямахме право. Борба, такова нямахме въобще. А мислил ли си да бягаш? Имало е такъв случай, ама просто трябва да си... А ти се беше опитал да... Да. И как стана това нещо? Опитах се да избегам в Австралия, но ни върнаха от Сингапур и не стана просто. Но как въобще напусна страната? Как успя да... На екскурзия. Учена екскурзия. На екскурзия. И за къде първо? Първо до Сингапур и от Сингапур мислехме да ходим на Австралия, но не стана и ни върнаха. Фанаха ви? Да, фанаха ни, не можахме да идем в Австралия. Как го фанаха? Вие се опитахте оттам да избягате? Или опитахме се там да вземем виза. И стояхме повече дни и те ни върнаха. Тогава трябваше, всичко е ограничено. Трябва да седиш 10 дена, нямаш право повече. Визата ти е за 10 дена и... А защо Сингапур е било позволено? Кой е било Сингапур? Отворена държава за екскурзии. Значи от България за Сингапур няма проблем. Сингапур имаш право. И от Сингапур мислихме да идем в Австралия, но не стана и върнаха ни и свърши нашето приключение. И като дойде демокрацията, вече можехме да ходим навсекъде. Значи ти си
толкова години си в сферата на спорта и си тренирал, си бил треньор и по джудо, и сега, и по кикбокс. Как ти се отрази на тебе лично и на другите спортисти демокрацията? Като дойде 89-та там. И почти нямаше никакъв спорт. Изведнъж не стана това нещо. Изведнъж спре спорта в България и всички тия по-добри спортисти избегаха, треньори избегаха по чужбина, никой не искаше да работи в България, пари нямаше. И сега вече леко по лека влизаме в някакъв ритъм. Сега Трудно, бавно, трудно пак за спорта. Не се отделят много средства и това е. Децата Значи- не искат да спортуват, трудно е. А тогава искаха ли повече деца? Тогава всичко тренираше, залите бяха пълни. Не можем да ги изгоним. Хм. Тренираха вечер до полунощ. Нямаше барчета, няма телефони, няма нищо. А имаше ли натиск от държавата да се тренира? Не. Имаше си дружества, спортни дружества, Ага. къде си имаше треньори, пак държавни треньори. И децата, ходиш, избира си в училищата деца и си тренират, но имаше много здрави деца. Сега вече тия телефони, барчета, не е като някога. Беше по... Имаше натиск да се работи тогава, нали? Ако стоиш на кафе и така, идват и ти казват... Да. Пак се ходеше и на кафе, но се тренираше. Децата обичаха да тренират. Беха по-селски деца и по-тренираха. Сега вече е малко по-трудно. Да, България в основата си е селска държава. Там е проблема, че... Работеха децата, ходеха, возя, копаха, всичко. Дори и градски деца. Да, и градски. А сега вече всичко се наготово. И това е. Интересно. Ти поне тренираш хора. Ти от тогава си тренирал... Какви хора почна да тренираш? Младежи, деца, юноши? Само деца, повечето съм тренирал деца. От кога почна да тренираш деца? Ти колко годишен беше? От 20 годишен. Ти беше на 20 години. Какво ги тренираш тогава? Първо борба. Първо борба? Да. А. Първо борба, след това волейбол ги тренирах. Треньор по волейбол, по джудо и сега съм треньор по кикбокс. Занимавам. А от кога почна да тренираш и възрастни? Възрастни тренирам индивидуално. Повечето такива от полицията, жандармерията, кой иска да А да от кога тренира. почна? Още пак от тогава? Да, не, от сега. През По-скоро. демокрацията, да. От Аха. 4-5 години. М. Кой иска допълнително ги тренирам, иначе повече се занимавам с деца. До 18 години. М. По-рано по-добре. Да, малки момчета. Ти имаш и шампиони, имаш... Имам и шампиони по тенис на маса имам шампиони по бокс, двама-трима. Като ги наблюдаваш така всички тия хора, защото те през теб са минали много деца, има ли нещо общо във всички тия, които са станали нещо? Има ли нещо общо така желание или има повече... Защото... Кои деца имат желание да стават по-дисциплинирани, по-уверени, по-здрави момчета. Другите са по-плахи, такива, по-несмели. Вече друг е живота и трудно е. Има ли значение от какви семейства идват, примерно? Горе-долу има значение, повечето... Зависи. Повечето културни семейства, къде разбират от спорт, искат децата им да тренират. Има някои, които... Значи дисциплина е номер едно. Да. Всичко е дисциплина. Какъвто и талант да да имаш. научиш детето, да му въведеш дисциплина, да ходи да тренира, часове, точно кога трябва да иде. Ами, лично ти, от твоето поколение, ти познаваш много спортисти. Да. Всички тия спортисти после там през 90-те години, те после станаха някои от тях, не всички, станаха мутри. Да. И ти го видя това нещо, нали? Видя как се превръщат. Просто направиха комунистите силови групировки и си направиха техни хора да могат да завладеят много работи, да се мушнат в бизнеса и имаше много свободни предприятия, свободни такива, къде трябваше да се
плуват и те дадоха пари на мутрите и те ги изкупиха. И така тръгна. Предлагаха на всички спортисти то да вземе това, оня да вземе това. След това си го връщаш пак на по-високите етажи. На истинските шефове. Да, наистина. Значи фактически комунизма никога не си отишъл. После дойдеха тия с вратовръзките, обраха всичко и айде. И мутрите останаха без нищо. Кой може да си узакони бизнеса? Узакони кой не може. И да е на кино. Значи задачата на комунизма е бил да не си отиде никога, ми да остане в сянка. Да, да останем сенка. И мутрите да тормозят народа за едно и да станат те силни. Да изкупат държавната собственост. Защото имаше си хубави хотели, имаше си всичко държавно. И се изкупиха без пари направо. Ами, ти като си минал през всички тия спортове, колко много спортове, и сам си ги опитал, ти не че си бил само трениран, ами ти сам си практикувал спортове от дете. В момента, на тая възраст, какво ти се отразява за твоето тяло най-добре и за твоето, така, да се чувстваш добре? Лично ти. Каква ти е твоята тренировка, примерно? Най-добре е за годините да работиш повече за гъвкавост и повече движение да има. За ставите трябва да си гъвкав и повече движение и това е. Друго. Тежка физическа подготовка не е много. Сега вече не е. Ами, примерно, защото има, да речем, мъже, млади мъже, които са между 20 и 30, примерно. За тях като цяло, сега то всеки си различен, но за тях като цяло, какъв съвет ще дадеш за физическа подготовка, за фитнес? Да ти кажа, по-добре е да практикуват повече спортове. Повече Не... спортове, не е еднотипен спорт. За здраве е хубаво повече спортове. Където цялото тяло да играят баскетбол, да се движат, футбол, фитнес, всичко заедно, а не, например, да се насочат само фитнес, да се помпат и само химия да пият и нищо. Да има движение повече, да играят всички видове спортове и ще бъдат винаги здрави. Да плуват, да се движат. Както вие сте били едно време. Да, човек трябва да мине през повече спортове, не един спорт омръзва. Колко да тренировките са еднотипни и омръзват тренировките. И тялото сигурно се натоварва по определен начин. Да минеш малко плуване, да поиграеш баскетбол, волейбол, тия спортове. Значи 20-те години повече движение, по-малко мускули. Ами... Можеш да се концентрираш в един спорт, ама тренирай повече спортове. За мен това е. Повече движение имаш, отколко еднотипен спорт, например в фитнес залата цял ден да тренираш, после излезеш навънка и от кислорода и припаднеш. Не може да се справиш с живота. Да, ти нямаш вентилация на дробовете. Това дишане вътре от тия зали, какво правиш? Нищо. Друго да правиш кросове и да правиш и фитнес. Има някои приятели напомпани и тръгнем да ходим из гората, те не могат да ходят. Ако бъдеш здрав, мускулес. Това е. За мен не трябва да разнообразяваш спортовете. Това е живота. Днеска да имаш, говорим за това, къде не е професионален спортист. Днеска е хубаво да идеш да поплуваш, утре баскетбол, дори да е малко бокс, иди поиграй, фитнес, да можеш да се ориентираш малко повече фитнес. Ама минава и през всички спортове. Ами за увереност така, мисля за самозащита, има ли един спорт, който ти би препоръчал на всичко или на кой каквото? Специално джудо, кикбокс са хубави спортове. Може човек да ги практикува. Така за себе си, за увереност. Не е лошо. Значи са хора между 20-те, 30-те. Да, говорим за непрофесионалисти, не за професионалисти, които са насочени в един вид спорт. Ами мъже примерно, да кажем между 40 и 50 някъде. 40-50 пак същото. Пак същото. Да, бе. По-малко мускули, повече движение. Мускули, повече движение на въздух, кислород, да се плува повече, ходене. А кога според тебе трябва да почне един мъж пак
да си развива мускулите с тежести, като почне да ги губи. То, разбира се, всеки е индивидуален, ама долу-горе, в кой етап на живота е? Вече мускулите почват да се губят след 50 години. Вече нямаш тая здравина на мускулите, на мускулното тяло на ставите и по-трудно се правят мускули след 50 години. Но пак трябва да работиш за физическа подготовка. Значи, минеш ли 50, вече можеш да се замислиш за щанги, примерно. Да, може. Малко повече щанги стегнат мускулатурата, що повече с годините умеква мускулатурата и зависи и от работата, какво работиш. Да. Повечето хора седящи не правят нищо и редко вече има толкова с физически труд. Да, така е. Да. Аз, примерно, си мисля за себе си, защото ти ми го каза това скоро. И си мислех за себе си, викам, нямам никакви намерения, аз сега в момента не тренирам нищо, но като почна пак, си мисля само такива набиранки, кофички, обаче ти ми каза, като почнеш да остаряваш, е хубаво пак да почнеш да дигаш малко тежести, защото почваш да губиш. Почваш да губиш мускулатура и не може само с леки тренировки, само ходене. Щангите тонизират и правят мускулна маса малко с годините. И за костите е хубаво. Не е да прекаляваш с щанги, но е хубаво. Може и с ластици повече, и на макари повече упражнения, и да няма такава напрежението на мускулите. Много ми е интересно, че ти дори сега сам за себе си, защото като онен ден те накара да ми покажеш, примерно една твоята да загрее малко, ти половин час само разтягаш. Да. Което за мен това е основата, цяла тренировка. Значи 30 минути само разтежение. Годините ставите се стегат и човек трябва много да разтега. Просто ограничени са движенията на ходене с годините след 50-60 години и трябва да се разтегат повече упражнения за разтегане. А колко често ти самия се разтягаш, ако имаш време? Почти всеки ден. Почти всеки ден. Значи, дори да не тренираш, да не ти предпочиташ това да го направиш. Само разтегане. Да. Упражнения за разтегане, махове, долу на земята, за гъвкавост. Не йога, но подобно на йогите. Динамично, по-динамично. Динамично, разтегане. И ходене трябва така по-продължително ходене и не бавно ходене, повече така по-бодро ходене, по-бързо ходене. Да има по-голямо натоварване, защото това монотонно ходене нищо не правиш. Значи трябва да се задъхаш малко. Монотонното ходене не прави нищо. Просто не правиш ни вентилация на дробовете, а при бързото ходене вече почваш да поемаш повече въздух. По-бързо ходене е по-полезно, отколко бавното ходене. По-аеробно. По-аеробно е, да. А примерно какъв съвет ще дадеш на хора, които са, да речем, 80 годишни и искат... Ходене и плуване. Това са двата спорта, къде при плуването водата прави масаж на тялото, нямаш разширени вени, в хоризонтално положение си, мога да плуваш докато умреш. Ако са в състояние да дигат тежести, пак може. Клек, мъртва тега, може да дигат и тежести. Може да леко с тежести, за натоварване, пак е полезно. Значи човек няма извинение. Няма, Възрастта не е извинение. Да, но като остаряваш, вече не ти се прави нищо и затова има хора, къде си се поддържат, тренират си, здрави. Както ти го правиш. Да, и аз си тренирам. Без да прекаляваш нещо. Да, не прекаляваш много. Просто нямаш еластичност на ставите и не можеш да дигаш толкова тежко, но и по-млад. Да се върнем пак на комунизма, едно време през комунизма, като ти си видял основата на тия спортисти, които после завладяха страната, основата на техните физически атрибути, на техните физически подготовки, примерно. Имаше ли химия? В големия спорт може да е имал малко химия. Просто без химия не може, ама от деца как сега почват да взимат, нали, по фитнес залите химия, не е имало никога.
И до 20 години никой не е знаел даже химия къде тренирахме. Това химия не сме го знаели въобще. Да не говорим за добавки. Даже и витамини не сме пили. Вече големите спортисти може между тях да има начин да не е малко химия. Значи по твое време... А сега химия от 15 годишни вече навсекъде. Да. Химическата индустрия напреднала и всичко пие химия на 15 години са почнали да пият вече. Много е лошо. Това е направо такъв бич. Значи по твое време не само, че нямаш химия, ами нямало витамини, поне за... Нищо, кой е пил витамини, вас. нищо не сме пили. Да не говорим пък за протеини и такива неща. Сега младежите в залите, първото нещо питат, какво да пие. Да. Какво да пие. А вие си нямали такива неща, нали? Никъде, къде. Нормална храна Никъде, всичко нормално. и яка И дисциплина. за химия сме мислили, и за нищо. Само тренировки и това е. Колко часа ви бяха тренировките на време? Всеки ден, почти всеки ден тренирах. Мало дни да не се тренира. И събота, и неделя. Постоянно се тренираш. А спортистите, пак, тия другите нали, хора, които са състезателни спортисти, не професионални, защото няма, ама на състезания, на олимпиади, примерно, 6 дена в седмицата ли? Колко са тренирали? Двуразно тренираха, по 2 пъти на ден. По 2 пъти на ден? Да. 6 дена в лагери седмицата. постоянно, по Белмикен всичко ходеше на лагери. Борци, джудисти. Да, имахме страшни борци. И боксьори имахме, всичко имахме. Ти бил ли си на много от тия лагери? Ходил съм на много лагери, сме взимали на лагери, сме ходили. По кой спорт? За джудо сме правили ние лагери. Джудо. Водехме джудо деца, правихме лагери. Ама ти си бил като учител там? Да, като учител. Даваха ни пари, правихме лагери, сега нищо ни лагери има, нищо не има вече. А тренирал ли си хора, които после са станали нещо в спорта? Тренирал съм, имал момчета, къде съм ги тренирал. Джудо, джудисти. В България са ставали първи републикански шампиони. А по комунизма имал ли чужденци, примерно руснаци или Не. китайци да идват да учат, Не. да тренират вас? Или не? Идва ли се на Белмикен, идваха руски групи, руски спортисти, всякакви идваха да тренират. Известни борци? Да, и борци, да. Правиха лагери с нашите борци, руснаците, руските борци. Ето е където баща ми го познава. Да. ГДР и те. Идваха на лагери. Повече соцлагера. Да. Много интересно. Интересно е било. Аз не мога да проумея още, че е нямало професионален спорт. Нямаше така, беше. Комунизъм. Не мислиш ли, че имаше ли амбициите на хората бяха ли малко потушени? Защото ти като знаеш, че куто и да станеш, не можеш да станеш някаква звезда. Или хората пак се... Да, тренираха. Пак се бяха нахъсани. Нахъсани и тренират си, обичат си държавата и това е. Имаш патриотизъм тогава? Да, патриотизъм. Си оставаха в България. Те са излизали по чужбина, видели са какво е, знаят какво е, но си оставаха в България. И трудно беше да избегаш от друга държава. Просто ставаш враг на държавата и просто редко беше ги страх спортистите да спускат. Какво ще да стане, примерно, ако ти беше успял да избягаш? Нищо, оставаш си там и това е. Ама щеш ли да има последици, примерно, за... Да. Нямаш право да се връщаш повече в България. А за твоето семейство? Може да има малко тормоз. Не знам. Защото аз съм чувал такива истории. Има. Некъв тормоз. Интересно, за една друга ера. Да. Значи, Добре. дисциплината беше хубавото нещо на комунизма, Всичко дисциплина и физическото състояние на хората. и организиране и подготовки. Да, Всичко беше. А лошото кое беше? Лошото, че не мога да излизаш от страната. Това беше лошото. Не можеш да се развиш като бизнес. Да, трябваше Ако имаш да бизнес. освободят малко държавите, всеки да излиза, да ходи къде иска. Накрая не се ли разхлаби комунизма малко или изведнъж си падна? Защото аз не помня. Изведнъж падна, да. Изведнъж.
А ти очаквал ли си, защото аз съм чувал хора, примерно от поколението, от твоето поколение, които не са очаквали, че ще падне комунизма в България. Да. Защото много лъжи се едва ли по радио, че сме добре, че всичко е... Да. Изведнъж, бум. Лъжи и измами имаше много, ама така беше. Значи не сте го очаквали, че ще падне. Изведнъж, да, падна и... А какво беше хубавото на демокрацията? От гледна точка на човешкото здраве и на физическото здраве? Отначало нищо не беше хубаво. Сега горе-долу вече почна да се оправят нещата. В първите 10 години... Докато влезнахме в Европейски съюз, беше нулен. Хората избегаха по чужбина, всеки тича да работи. Не стои в България, младите избегаха, останаха старците в България и държавата пропадна. Трябва да има млад народ да работи, да прогресира. Да. Тия къде са кадърни избегаха по чужбина, тук останаха само некадърниците и това. Това е глобалното състояние. Да се върнем за последно на индивидуалния човек. Сега, примерно, ако можеш да дадеш няколко съвета на един мъж, примерно да кажеш на моите години, който има работа, има деца, няма време, дори да не е само за тренировки, за навици. Примерно като днес ти ми каза за къпането, студената вода. Ако може да дадеш 4-5 такива навици, които всеки човек, дори най-заетия човек, може да си поеме. Какви са те? Примерно, дори да диета, дори да е движение, какво ще да е? За мен е да отделя поне 1 час на ден да ходи да тренира. За тялото си. Какво ще да е? За себе си. Защото всеки ден просто е последен и трябва човек да се организира и да има време, поне по 1 час има време да тренира. Ако трябва сутрин, вечер, да се занимава със себе си. За мен е това. Да се занимаваш със себе си е това. Да се отделиш от хората и да се занимаваш с... Това е много важно. Се отделиш от хората и ти да се занимаваш с самия себе си е това. Колко е важно според тебе на човек тялото му да функционира добре, да се движи добре, да е... Всичко, целият живот е тялото да се движи. Защото ако не си комфортен в тялото си... Ако не си комфортен, всичко ти е криво, всичко ти е такова едно... Това е много интересно. Значи, мислиш, че хора, които не са комфортни в тялото си, нещо не им е, примерно, мислиш, че те са по-заедливи към другите и по-търсят? Задължително. Нали? Задължително. И аз това съм го забелязал. Верно. Значи, колкото по-се погрижи за тялото си, по-в мир ще си с другите, с целия свят. Колко човек повече отделя време за собственото си тяло, толкова е по-добре. И по-ти е хубаво да живееш, по-ти е приятно, когато си трениран, когато ти е хубаво на собственото ти тяло да се движиш. Колко по-остареваш, толкова повече трябва да тренираш. Даже 2 пъти повече, отколкото като млад. Значи повече трябва. Да, задължително. Това е интересно, защото по принцип хората да правят обратно. Като са млади се напълват и после вече. Колко си по-стар, толкова повече време трябва да отделяш за себе си. Това е живота. Дишане, такива неща. Дишане, движение, това е. Студения душ, ти го препоръчваш. Студен душ да правиш. Значи студен душ, разтежение, поне 1 час на ден някаква тренировка за тялото си, плюс разтежение. Задължително. Така. Супер. Айде. Айде на здраве. Айде, живи здраве.